Здравейте, кмете! Райдер, спешно е! Статуята на чикалета е изчезнала! Без патрулът ще дойде веднага там! Щеше да е добре, ако знаехме в коя посока са тръгнали крадците. Чейз, опитай с очилата за топлинно проследяване. Райдер, има следи! И свършват до шахтата. Чейз, изпрати дрон да видим дали ще намерим нещо в подземните тунели. Изстрелване! Ето я статуята. Да! Но защо се движи? Кмет Хъмдингър, трябваше да се сетя. Не помня да съм ханил пес патрула на паркито ми за отвличане на статуята. Сигурно кмет Хъмдингър е счупил камерата на дрона. Ще го проследим по друг начин. Кажи какво става, Райдер? Кмет Хъмдингър е взел статуята на чикалета. И се опитва да избяга с нея през тунелите под Адвенчър Бей. Чакай ме до водостока с ховеркрафта си. Райдер, виж! Време е за къпане! Почакай! Водата е прекалено силна. Ще ни отнесе и ще ни запрати далеч в залива. Този тунел води право в Фоги Ботъм. Какво? Аликатор! Котешка гледка назад! Чейз, Скай, искам да се приготвите за голямо хващане. Напуснете котешката клетка! Мрежа! Ау, колко неловко само! Добра работа, пес патрул! Изтрийте я добре зад крилата! Изцапали сте ги ужасно много! Sky, Rocky and Zuma are lost. Can you help us find them? Here we go with another pup-tastic rescue. Направете цилиндъра ми по-висок. Това е най-голямата и най-висока шапка. Кмет Хъмдингър, спрете това незабавно. Ха! Щом ти можеш да имаш статуя на пиле, аз пак мога да имам уникална скулптура на най-великия кмет на света. Мен! Обаждам се на Райдер. Колко много камък е изсечен от това скално лице. Ръбъл е прав, тази скала не е стабилна. Глупости! Почакай малко! Защо ушите на статуята ми са остри като котешки уши? Както и да е, ще я довърша сам. Никога не карай коте да свърши работата на кмета. Имам някакво лошо предчувствие за това. Аз също, викам подкрепление. Маршал, Чейз, Зума, Роки... Трябва ни помощта ви. Аха! Сега ушите ти са идеални като моите. Готово! О, не! Насочи се право към Адвенчър Бей! Че избягалата скала към залива. Намери ми пътека до пристана. Улица Waterway е чиста! Връж се здраво, кмете, ще те измъкна! Толкова работа! Никой няма да я види, освен рибките! It's time for Paw Patrol Trivia. How well do you know the pups and the world of Adventure Bay? Let's find out. Which pup says, don't lose it, reuse it? Rocky, Rubble, Sky, or Everest? Who says that? It's Rocky. Don't lose it, reuse it is said by Rocky. Rocky, do you have any wheels in your recycling truck? Don't lose it, reuse it. Необичайни пеперуди летят из Adventure Bay и причиняват хаос. Райдер, изглежда, че пеперудите идват от гората. Ето една. Хей! Това е мелодичен монарх. Те обикновено следват тъмно лилава пеперуда разузнавач, която търси храна.
Без разузнавач пеперудите може и да не намерят храна. Разбрано, Райдер. Ще се оглеждам за тъмнавила разузнавач. Ако пеперудите следват разузнавач, тогава... Сетих се! Робокуче, към базата! Скай, ще намериш ли друг пеперуден храст? Заемам се, Райдер! Роки, ще ни трябват неща от камиона ти. Разбира се, Райдер. Не изхвърляй, а рециклирай! Има, ти ще си разузнавач. Преправи в нашийника ти да издава звук на пеперуда. След мен, куче Руди, да премести мелодичните монарси. Скай, намери ли още пеперудени храсти? Виждам малко. Всъщност, цял куп пеперудени храсти. И са доста далеч. Супер! Ще изпратя кученцата и пеперудите към теб. Приятел, мисля, че изгубихме няколко. Остави на мен! Хайде, пеперудки, време е да избъркаме за довиждане! Отлична работа! Доведохте пеперудите до храната им. Да се връщаме в Adventure Bay. Ела, разузнавач! Ще те заведе при другите. Здравей, Еверест! Какво става? Райдер, госпожа Марджери и Мейнард са в капан в книгомобила и се движат без контрол по планинския път. Идваме веднага. Няма бърз книгомобил, нито малко кученце. Чейз, отиди пред книгомобила и разчисти пътя. Това беше на косъм. Хей, Райдер, много се радвам да те видя. Приближи се, после изстреляй куката си. Кука! Скай, сега, действай. Звучи сякаш някой прави чай. О, какво става? Ние се движим. Госпожо Марджери, закупчайте се с Ремака. Мейнард! Ще спасим Мейнард и книгите. Благодаря, Райдер. О, не! Ще повикам още помощ. Роки, Раба, очакайте ни край планинския път. Райдер, един влак се приближава бързо. Скай! Куката забави книгомобила. Готова! Автопилот! Здравей, Мейнард! Да затегнем коланите. Спирачките не работят. Ще опитам с ръчната. А? Това не е добре. Роки, Раба, трябва ни рампа. Хей, тези стоманени гради ще свършат работа. Бързо! Влакът е съвсем близо. Fun fact time! The mighty twins Tuck and Ella have some pretty mighty powers. One of them can shrink super small, and the other can grow super big. Добре дошъл в Adventure Bay, Оскар! Е, аз трябва да тръгвам. Довиждане! Трябва да се погрижим за този щраус. Жаден ли си? Водно уредие! Изглеждаше по-спокоен, когато кълвеше колата, опитвайки да стигне до чикалета. А може би се опитвал да стигне до играчката си. О, мислиш ли, че приятелят му му липсва? Хайде да разберем. Здравей, Оскар, последвай ме! Добре ли си, Маршал? Да, добре съм. Но тази езда толкова друсаше, че май някои от петната ми изпаднаха. О, вижте! Понитата посрещат Оскар в семейството! Ооо!
дома. Благодаря, пес патрул. Няма защо. Когато имате проблем, просто... за помощ!